Двата най-опасни типа хора. Част втора. В част първа изложих двата най-опасни типа хора, едните от които, ако си спомняте, ако не вижте видеото, бяха така наречените нарцистични, токсични личности, и втория тип бяха хората в позиция жертва, така наречените, както обичаме да им казваме, овчици. Само искам в началото да ви помоля да ми пишете в месенджер на моята лична фейсбук, личен профил Грациела Софрониева на латиница за по-лесна комуникация. И така, един от типовете личности са така наречените, както обичат и както е модерно да се казват, токсични или нарцистични личности. Но аз отново ще спомена, както в много други мои видеа, че токсични и нарцистични личности не съществуват. Шок отново. Това е просто термин за някакви хора, неосъзнати, липсващи им любов от детството, и търсещи, и объркани, и тяхния модел на поведение. Всъщност тези хора са наш ресурс. Не ги отхвърляйте. Просто, сега ще кажете защо ресурс. Те са ваш учител, те са ваше огледало. Тези хора ви показват точно върху какво вие да работите. Когато някой ми каже: ох, моят приятел, партньор, партньорка, колежка, приятелка, майка ми, свекърва ми са токсични, моментално разбирам, че качествата, които човека, който се оплаква, намира в този, от когото се оплаква, притежава той. Затова тези така наречени токсични, нарцистични личности са наш ресурс, защото ни помагат да разберем върху какво да наблегнем ние в нашето вътрешно изграждане като личност. Ние се оглеждаме в тях. И понеже те са като нас, съжалявам, знам, че може би ще ви е трудно да си го признаете, но е факт, понеже те са като нас, те са нетърпими за нас. И в такъв случай просто ги избутите настрани. Дистанция от такива хора и работете върху себе си. И им благодарете. Ако не знаете как, запишете се за констелация, ще ви помогна да се справите с този тип отношение, но ще ви помогна да изградите себе си, и тези хора вече няма да ви правят такова впечатление. Запомнете, те са ваш ресурс. Така че им благодарете. Знам, че е трудно. Това ще изисква време, усилие, работа върху вас. Ако желаете да го разберете в дълбочина, аз съм експерт в това. Свържете се с мен за терапиите, които правя, са доста много дълбоки терапии, работа с подсъзнанието, с душата ви и вътрешна преработка и трансформация. Обезволяващи терапии на вашите негативни чувства, емоции и претенции и много неща. Тук няма да ви развивам теория. Ако желаете, свържете се с мен, както казах вече, на моят фейсбук профил Грациела Софрониева на латиница. Пишете в месенджер за по-лесна комуникация.